Я кажи ми, облачеле бяло, къде идеш, де си ме видяло, не видяли бащи мили двори и не чули майка да говори, не видяли бащи мили двори и не чули майка да говори. Добър ден, уважаеми зрители! Отново е събота следобед, аз съм Райна Манджукова и както винаги следващите близо 60 минути с вас ще обикаляме пътищата и кръстопътища български и ще си говорим за сънародниците ни пръснати по широкия свят. И както обикновено, преди да ви запозная с гостите в студиото и да ви кажа на каква тема ще си говорим днес, една от постоянните ни рубрики «Българска мозайка». Най-вероятно повечето от вас очакват в Българска мозайка да ви пусна обещания материал от Париж, от който да видите как българските знаменца, трикольорчетата, събрани от национална телевизия СКАТ и предаването «Облачеле бяло» в рамките на кампанията «Знамето ни е трицветно», се развяват в ръчичките на децата от българското училище към Асоциация Български език, език европейски. Не съм забравила за обещанието си, уважаеми зрители, и ще го изпълня в някои от следващите предавания. Ще разберете защо. Просто днес имам малко повече работа в предаването, малко повече време ще ни трябва, а освен това отново се налага да започна предаването с нещо, с което не бих казала неприятно, а по-скоро дразнещо. Подготвяйки това предаване, си дадох сметка, че това е вече третото предаване, което започвам карайки се. Така каза майка ми, когато ми се обади, че съм се карала на хората. Не бих искала да се карам на никого, но едното предаване се наложи да започна с визовия проблем и с 85 евро, които се наложи да бъдат дадени за виза от Украйна да влезе човек в България. Миналото предаване се наложи да говоря отново за визи. Този път проблема бе свързан с нашите дипломати в Албания. Днес, това, за което ще ви говоря днес, е далеч по-сериозно от всичките тези неща, за които говорихме преди това. Много пъти е ставало дума, че държавата, вече кога, 2007-2008 година, бе обявена национална стратегия за българите в чужбина. Грамогласно бе обявена, бе написан един доклад, подписан от министър Калфин за новата държавна политика и българите в чужбина, който доклад бе уж изнесен за обществено обсъждане, което обществено обсъждане реално се стоя само в телевизия СКАТ, в предаването «Облачеле бяло» и в други предавания, като например Част в България на доцент Павлов. След това, май месец, същата тази 2008 година, бе направена помпозна кръгла маса, национална кръгла маса за новата държавна политика за българите в чужбина. До там нещата спряха. Междувременно, уважаеми зрители, Агенцията за българите в чужбина бе без председател. От 1 декември 2007 година Държавната агенция за българите в чужбина, органът на изпълнителната власт, създаден за да поддържа и развива връзките с сънародниците ни по света, които по неофициални данни съставляват почти половината от населението, което живее в рамките на държавата. Тази агенция е без председател. И сега, ако това, което ви разказвам, беше някаква черна комедия, тя трябваше да завърши с извинение от автора, т.е. или от разказвача, в случая от мен, че напразно сме обвинявали правителството, че нищо не прави. Напротив, правителството на Сергей Станишев на последното си заседание, когато има толкова много недовършени неща, се грижи за Агенцията за българите в чужбина и назначава председател. Да, уважаеми зрители, миналата седмица, след като правителството на тройната коалиция бе сринато от волята на българския народ на изборите на 5 юли, на последното си заседание, наред с дипломати, посланици и консули, правителството назначи и председател на Агенцията за българите в чужбина.
Каква загриженост, бих казала. Всъщност, нека да видим човека, който е назначен за председател на Държавната агенция за българите в чужбина. Той се казва Димитър Димитров и е роден през 1951 година в Бургас. Бил е много години, няма да му чета биографията, бил е много години от 1983-та всъщност заместник кмет по строителството, уважаеми зрители, в община Стара Загора, нещо, което е много тясно свързано с българите в чужбина. От 1994 до 2005 е народен представител в 37-то, 38-то и 39-то Народно събрание, член на Комисията по труда и социалната политика, а от 2005 Димитър Димитров е заместник министър на труда и социалната политика до светлата дата 9 юли 2009 година, когато е назначен председател на Държавната агенция за българите в чужбина. Не бих искала да кажа нищо лошо за господин Димитров, защото първо нямам право, второ не го познавам. Но като човек, който първо, като българка в чужбина, съм лично засегната от отношението на правителството към българите по света, а и като човек, който от много години се занимава с тази проблематика в най-различни аспекти, лично на мен ми се струва, че би било коректно и би било достойно човек с биографията на господин Димитров просто да не приеме този пост. Защото лично мое мнение е, че това е подигравка с темата българи в чужбина. С темата българи в чужбина. Опитах се да се свържа с много наши сънародници и да ги попитам, по-точно да ги включа в предаването, за да ми кажат какво мислят по този въпрос. Някои от тях се отказаха деликатно и затова аз реших да се обадя на едно момче, което вече е доказало, че не се страхува да каже това, което мисли, включително и пред стотици, да речем, пред хиляди зрители, т.е. пред екраните на телевизорите. Имаме ли връзка, колеги, с Петър Колев? Ало? Ало, добър ден. Добър ден, чуваме ли се? Чуваме се, но слабо. Ти добре ли ме чуваш? Аз горе-долу, да. Това е Вие по-важно. чувате ли ме? Да, ние те чуваме. Петре, знаеш, че преди 2 дни бе назначен председател на Агенцията за българите в чужбина. Когато вчера ти се обадих да те помоля да коментираш това назначение в ефир, ти първото нещо, което му попита, кой е той? Мисля, че вече това беше достатъчно красноречиво. Бих искала да чуя твоя коментар и като българин от чужбина, и като млад човек, а и като един бъдещ юрист. Какво според теб означава сигнал, за какво е това назначаване на председател на Агенцията за българите в чужбина, след като година и 7 месеца не е имало председател, и назначаването на последното заседание на Министерския съвет? Първото, което бих искал да отбележа в случая е, че правителството няколко години наред, т.е. вече повече от година и половина, остави тази агенция без председател, и което е доказателство, че това правителство нямаше сериозно отношение към този въпрос. Това, че в последния момент решиха да назначат някакъв председател, който никой от българите от чужбина не го е чувал, отгоре на всичко и българите, които живеят в България, много малка част от тях го познават. Отгоре на всичко се е занимавал и с дейност, която е много далече от тази, която предполага да се занимава председателя на Държавната агенция за българи в чужбина, говори, че това е някаква нелепа шега, която това правителство прокарва на края на мандата си. Щеше да е много смешно, ако не беше толкова тъжно. То е тъжно, то е прекалено тъжно, защото освен, че има големи проблеми, свързани с българските общности в чужбина, отгоре на всичко и правителството да се подиграва с нас, като ни назначава човек, който трябва да ни е пастир по някакъв начин, да го назначава без да го познаваме, да не знаем за кого става дума и с какво би се занимавал. Това е обидно. Това е чисто обидно. Петре, само твоето предположение. Правителството на новото правителство на Бойко Борисов дали ще смени председателя на агенцията веднага след като встъпи в сила новото правителство, или то ще остане вече след като се подредят всички останали? Това ще бъде ли знак за отношението на новото правителство към темата?
Според мен новото правителство много добре знае какво трябва да направи, когато стъпи на власт. Първото, което е такива хора, които са назначени в последния момент, да бъдат отстранени на мига, защото освен да направят някаква поразия за този кратък период, едва ли биха могли да свършат нещо полезно. И надявам се, че са си взели поука от грешките на предишното правителство, че тези грешки, които ги правят, могат да и костват много скъпо. И се надявам се, че ще предприемат конкретни мерки. В последно време обществеността, особено хората, които се интересуват от този въпрос, говориха за това какъв трябва да бъде човека, който да оглави агенцията, и всички са на мнение, че трябва човек, който познава проблемите, познава българската общност, и се надявам, че правителството ще отчете тази нужда и ще намери подходящия човек. Но, пак ви казвам, това е прекалено подигравателно да остават и те този човек, който е назначен в последния момент. Много ти благодаря за това включване. Почти съм убедена, че си изразил мнението на една огромна част, ако не на всички българи в чужбина. Това, уважаеми зрители, остава да очакваме да видим какво ще направи новото правителство и наистина по този начин правителството на Станишев го предизвика да покаже новото правителство какво мисли за темата българи в чужбина. Ако не беше направен този ход с новия председател, може би първите няколко месеца да не обърне новото правителство внимание на тази тема и то щеше да е нормално. Но сега, след това предизвикателно поведение, мисля, че от реакцията на новото правителство много ще зависи мнението на българите в чужбина за това ново правителство. Толкова по тази тема, защото времето напредва, а имаме да си говорим за много по-приятни неща. Облаче ли бяло? А в темата Облаче ли бяло, в основната тема, ще говорим след като обиколихме предните предавания, след като обиколихме Чехия, минахме за малко до Испания, бяхме тук с художници, едини от Украйна, други от Щатите, и днес отново сме в Украйна. Само че този път сме в Украйна не с българи от Украйна, а с българи от България, които са били в Украйна в нейната приазовска част и са видели българите там през погледа на старата родина. Темата на предаването «Българите в Приазовието», поглед на старата родина. На гости сами Галин Георгиев. Всички са доктори, нали така? Доктор Галин Георгиев, доктор Елена Водинчар и доктор Валентин Лазаров от Етнографския институт с музей Камбан. Колко се радвам, че правилно го запомних. Елена и господин Лазаров са ми гостували в предаването в различно време и по различни теми. Галин пък е гостувал на предаването на Галя Асенова, така че също не е за първи път в СКАТ. Всичко това е предпоставка да проведем един интересен разговор. Но първо, нали, няма да ми се разсърдите, ако ви попитам вашето отношение, ако имате такова по предишната тема за председателя на Агенцията за българите в чужбина. Какво мислят хората на науката за това? Аз съм учудена. Да, и наистина съм учудена, защото сега научавам. Знаех до момента, че нямаше председател. И свикна с тази мисъл. Да, и свикнах с тази мисъл. Обаче сега научавам, че има председател и съм учудена и дори помислях, че вече новото правителство е някакво ново назначение. На първото нещо. И затова наистина съм учудена. Това мога да кажа. Нека да не ви измъчвам с въпроси, които са така... Зная, че имате отношения, но да не губим време. Вие, всъщност повод за тази наша среща е новия проект, в който участвате и тримата, който този път е свързан с българите в Приазовието, или не само с българите в Приазовието, а и Бесарабия отново. Разкажете ме първо за самия проект. Господин Лазаров. Искам само да внеса корекцията. Новия проект въобще не е свързан с Приазовието. Новия проект е продължение на стария само за Бесарабия в границите на Украйна и Молдова. А в случая ние бяхме и в Приазовието, в Мелитопол, гости на
Мелитополския университет по покана на университета за една конференция. Така че това беше нещо отделно и допълнително към темата. но желано от нас и така много, много добре ни дойде тази покана, защото и без той се чудехме как да стигнем до там. До Таврия. Елена е от Бесарабия. Вие двамата сте от България. Всъщност въпросът и към тримата: за пръв път ли сте в Приазовието? За пръв път ли виждате на живо, имате възможност да чуете, да се докоснете до самобитността на приазовските българи? Макар че съм родом от Украйна, аз наистина за първи път отидах в Таврия и това беше желаната мечта от преди, може би, 4-5 години. А още когато започнахме първия проект, но някакси все не стигаше и финанси първо. Естествено. Да. На първо място на винаги първо място финанси ни стигаха така да отидем при сънародниците ни в Таврия, но този път се умяхме да съчетаем и двете неща и къде да съекономим, нали, така малко и финанси и така всичко да подредим и да заминем и за Таврия, макар и за кратко, но много приятно и с добри и такива спомени останахме и имаме желанието за още. Възможно ли е, вие споменахте в началото, че идеята е това да се включи в проекта или как точно го формулирахте? Или нов проект да се направи специално? Очевидно ще трябва да се направи нов проект. Действително стария проект е продължение на предишния, който беше много по-слабо финансиран и с много така оскъдни не средства, ми с оскъдна техника и с много по-големи трудности го вършихме, но този път ръководителя на проекта, старши научен сътрудник Жени Пимпирева и всички, нали, които участват, и бивши, и сега има и нови членове, разбира се, че сме много по-доволни. А вече този сондаж, който направихме в Приазовието и конкретно в Мелитопол, искрено се надяваме, че може би нов проект, може би по някакъв друг начин връзки да установиме и с университета, и с други организации там. Мисля, че колегите след това ще кажат, още ще допълнат по този въпрос, къде и как, с кого и как ние бихме могли да се свържеме, но действително това е така една от следващите задачи и наша мечта. И казвам още от сега, че е голямо удоволствие. Къде всъщност, какво успяхте да посетите за краткото време, където бяхте, освен Мелитопол? В Мелитопол бяхте на конференция, ние дадохме, всъщност вие ми донесохте диска от Сергей Пачев, където беше отразена тази конференция. Освен в самия град, да, само нещо на терен, както казвате. Че наистина съвсем прав е Валю, че нали, така, с оглед на темата на нашия проект, втори вече в Етнографски институт за бесарабските българи, чиято точно заглавие е Бесарабските българи в постсъветското пространство. И е с идея да продължим нашите занимания от първия проект, който беше насочен повече към традициите, към традиционната култура на бесарабските българи. Сега към един по-нов период, така хронологически разположен в постсъветското пространство, като граници и като време. Да. Но всички тук знаем и четиримата, че българите в Таврия произхождат не от някъде другаде, от Бесарабия. Бесарабия, да. От Бесарабия. След Кримската война, те така в резултат на това, че попадат в границите на Молдовското тогава княжество и изпитват редица икономически трудности и поради това, че Русия им предоставя територии в Таврия, се насочват нататък. Така че това са, как да кажа, едни истински бесарабски българи, които и до днес в част от селата си помнят своите бесарабски корени. А за това къде точно попаднахме, ние бяхме много малко време с оглед на това, че ние етнографите обичаме доста да се застояваме там, защото нашата работа е свързана с много Забелязах, време. Вчера цяла нощ ви гледах вашите застоявания, 4 диска, които
Просто гледах с какво удоволствие си приказвахте с тези хора. Това е хубавото, че освен работата изпитваме невероятно удоволствие да се срещаме с тия хора. В Таврия и в Бесарабия ние бяхме в село Богдановка. Те винаги подчертават, че ударението трябва да се сложи на Богдановка, защото е дадено от Бог. Това е тяхна интерпретация. Не от някой си Богдан, от Бог, от самия Бог. Селото е дадено от Бог. Много е характерно това за тамошните хора. Ние като минимум ние ще продължим разговора. Зрителите имат възможност да видят кадри от селото, които вие ни предоставихте. Моля ви, колеги, да видим село Богдановка. Тук използвам случая да поздравя моята приятелка в Крим, Людмила Радева, която е издател на българския вестник в Крим Извор, която е родом от това село Богдановка. Правя го, защото знае, че в българското дружество в Симферопол има сателитна телевизия и се гледа предаването Облаче ли бяло, така че... Ние поздравяваме веднага след нашето завръщане. Аз се видях с професор Иваничка Георгиева, един от големите наши етнографи, тъй като те са добри познати с Людмила. Тя веднага е казала, че сме били в нейното село. И аз много се зарадвах, че тая новина така бързо е разпространена, макар че ние с самата Людмила не можахме там да се видим. Аз за пръв път в вашите материали ги чух как говори, защото Людмила ми говори така вече. Людмила си говори книжовен. За пръв път ги чух как говорят и те наистина говорят така, както говорят в чушмилии. Така. В Богдановка говорят така. Поради простата причина, че са изселници от това село Чешмели и много добре са запазен езика в същата форма, в която ние го наблюдавахме и в Чешмели. И майче наистина един от информаторите ви много настояваше, че само в 2 села в цяла Бесарабия и Таврия се говори този език. Само да кажем на нашите зрители, че село Чешмели е разположено в Болградски район, също в Украйна, в Бесарабската част, там близо до Молдова. Пък по-късно... може би да кажем тук на нашите зрители кадри, които виждат, че в момента това е ранна сутрин и ние ходехме на гробища, защото това беше тази жена вече се връща. Ден, те раздават така. Ходят хората и си раздават на Спасов ден сутринта. И стават сутрин много рано. В 6 часа даже и късно. Такава е тяхната традиция. А тя различава ли се с тукашната традиция? Тук има ли е тази традиция? Разбира се, че има. В българската традиция това си е типична българска традиция на Спасов ден, тъй като има вярване, че умрелите на Спасов ден са закривали. Защото те са откривали, са разпускали или откривали, отключват, нещо такова на Велики четвъртък преди Великден или на самия Великден. И на Спасов ден те се прибират. Господ ги прибирал обратно и затова трябва да раздадеш, понеже когато се прибират, те трябва да вземат нещо със себе си, за да не тръгнат с празни ръце. Понеже когато не раздадеш и имаш починал, той тръгвал с празни ръце и това било много... Не се успокоява един вид. Душата. Така ние с големи хубави... Много голямо изглежда селото. Просторно някакси. Селото е 8 км дължина, мисля, че толкова ни казаха. Дълго селото. Прави улици, дълги прави, широки улици. Широки, както го... Само 2, просторни дворове, много приятно, красиво селище. Господин Лазаров, миналия път, когато ми гостувахте, помня, че стана дума за архитектурата, за особеностите на архитектурата при бесарабските българи. Тук открихте ли нещо, което да е интересно? В Таврия? Аз не съм специалист по архитектурата, но има, разбира се, специфики. Има и много сходни неща, но има и специфики. Но трябва да кажем, че те са преселници от чушмелии, но архитектурата, мисля, че се различава много, много сериозно. Поне в това отношение не са ги наследили. Или може би самото чушмелии по-скоро е особеното. Самото чушмелии има по-различно чушмелии да се е откъснал от традицията. Бесарабия, да. В чушмелии
А вие в Чушмели, извинявай, сега ли бяхте или преди това сте ходили? сега. Пак сега. И сега, и преди. Тоест имахте Това беше възможност много да ги интересно, съпоставите. Ние, нали, просто така се прехвърлихме от едното в другото село. И така, даже хора от Богдановка бяха в Чушмели. Един от така местните краеведи, невероятно ентусиазиран човек, много така, който се е посветил на изучаване на връзките между двете селища, дори Владимир Добрев. Той дойде на един наш семинар, който се проведе в Чушмели, който организираха нашите колеги от Одеския университет. Доцент Пригарин, Александър Ганчев и други. Така че пряка беше връзката между двете села. В наше лице и в тяхно лице. Те също бяха и в Богдановка по-късно, когато отидохме. Какво най-силно впечатление ви направи? В Таврия. В Таврия, да. При хората, в общуването конкретно с хората. Например, лично на мен, да завършим това, което Валя каза за селището и архитектурата. Там, например, са сякаш още по-широки и по-просторни села, много широки улици. Спрямо Бесарабия. Спрямо Бесарабия. Дори там, където, нали, сме свикнали такава планировка да гледаме и в Бесарабия. Да. Както ти отбеляза, Райна, наистина с много по-шарени, сини, както видяхме, така замазани от пред къщи. Сега това е въпрос на още по-допълнителни проучвания да се установи защо така, нали, там в Таврия има такова разнообразие на за простора цветове. е ясно. Той имат място бол. Имат място, разбира няма какво да се. економисват. Специално за Богдановка това е интересно, че както забелязахме, чушмелийската реч е запазен диалекта, нали, така наречения сърдски говор, който те пренасят от България, тъй като идват от Шуменския край. Обаче в същото време там се говори един друг диалект, както те го наричат на Степановски, тъй като Богдановка и Степановка са успоредно разположени по тази дълга улица, дълга там 8-9 км, но Степановци са преселници от Болград и от едно друго съседно село в Болградски район, носители на друг тип диалект. Да. Там Това е балкански нормално, или подбалкански тип говори. И сега, когато човек външен отиде в Богдановка, те изведнъж му заговорват винаги на степановски или както те го наричат тукански. Така смятайки, че богдановския диалект, чушмелийския, не е за пред хора много, че няма да го разберат, ако говорят на такъв диалект. Не съм много диалект. далеч от истината, да ти кажа. Може би и така е, макар че ние разбираме и двата говора. Но много често се случваше нашите събеседници да правят забележка на своите там съселени, да не говорят по богдановски, а по степановски. По степановски. Тоест, за да ги обратно. Те настояваха да говорят по богдановски. Тези, които са да речем, Влада нещо Добрев, като патриотизъм така. местен. Аз дори в момента се сещам за дядо Сашо и баба Ана, когато ни разказваха. Тя постоянно минаваше на същия този степановски диалект, а той подбутваше така и каза: не, говори по-нашому тук. Ще те питам нещо специално от тебе в този контекст, но имаме зрител на телефона. Ало? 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 Здравейте, чуваме ли се? Ало? Говорете, в ефир сте, госпожа. Добър ден. Здравейте. Специални поздрави пращам на Елена Воденчар от Раднево. Много благодаря. Златка Димитрова. Приятно ви е, госпожа. Радвам се, че успяхте. Здрава. Видях я след толкова години. Сещам се, да. Много ми е приятно и направо съм учудена. Не чувам нищо, защото съм спряла телевизора. И това мога да кажа. Да е жива и здрава. Радвам се, че се видяхме. След толкова години наистина ви помня и сега се сещам за уния писма и много здрави, много поздрави ви пращам на вас и на вашето семейство. Благодаря ви, госпожа. Радвам се, че успяхте да се включите. Имаме ли зрители? След малко ще включим и другите зрители. Искам да те попитам нещо. Теб специално като бесарабска българка. Да. Не знам защо при нас, значи не е проблема, че не разбираем говора. Очевидно не е това проблема. Явно има нещо друго, защото в Измаилския район, например, всички се стараят да говорят като тъжбонарци. Явно
се е решило, че той е най-правилният или най-интелигентният, или аз не знам. При вас има ли нещо подобно в Болградския район? В моя край, там откъдето идвам, си спомням така още от детските години, че когато, нали, се запознаваш с хора, от други селища български, малко така леко се им подсмихваш така на техния диалект и мислиш, че ти говориш на правилен български, а те говорят на някакъв нали, диалект ушким. В същото време това са различни диалекти. Кой е правилно? Естествено, че няма литературен там език, нали, между тези диалекти. Да. Но, че този, който говори на правилен български език, а отсреща говорят малко така. Добре, сега да ви питам като изследователи, този феномен, ако това въобще е феномен, нали, не знам, това явление по-скоро, за какво говори? Какво послание носи за вас като изследователи? Вие попадате в една консервирана среда от преди 200 години. Тази езикова ситуация. В която моя е най-правилният български. Бих искал друго да допълня. Ние казахме, че те непрекъснато съпруга, жена си поправя и я кара непрекъснато да говори на богдановски. И когато те няколко пъти се случи, се повтори това нещо. И питаме, добре, а защо вие говорите по степановски? И те считат, че това е по-правилният. Тоест не техния богдановски, а степановски е по-литературния. И затова те се опитват да говорят на него. Аз имам едно предположение. Мисля, че както в Бесарабия, чушмилийският говор е много специфичен, така и в Таврия се е получило така. Защото още Държавин казва, че село Чушмели се отличава със своя говор, своя език от всички останали преселници в Бесарабия. И като че ли през всичко това време, до годините, когато, нали, в Бесарабия идват много българи от България, така се е получило, че този говор, тези специфики се осъзнават като нещо много, много специално, което сякаш не е за предвъншни хора. А всичките другите, които все пак си приличат като език, макар че те се отличават сами по себе си, са се установили като език, който е за общуване пред външни хора. Благодаря ти. Имам още един зрител на телефон. Ало? Добър ден, чуваме ли се? Здравейте, госпожа Манджукова. Здравейте. Обажда се един възрастен човек на 76 години от Бургас. Звучите като на 50. Аз въобще нямам никакво отношение, но нашите села през този социализъм, който се утвърди тук, българите, ние се пръснахме по градовете, като правяха теки за сета. Сега пък отиват по чужди държави и селата просто не се опразват. Намислят се съвсем други етноси. Нали, може би от мюсюлманите ще се населят там и т.н. Има ли някаква... Има ли мираклия българи, да кажем, да искат да се населят тук, защото, например, аз им 2 двора по 3 декара. Деца съм питал, просто питам, стои ли въпроса да има мираклия хора да се населят тук по нашите земи, Разбрах ви. Разбрах ви. Много ви благодаря за това обаждане. Казвате, че нямате отношение, но ето, че имате. След като искате вашите опразнени села да се заселят с българи, а не с други етноси, това показва, че имате отношение и аз ви благодаря за това. Това, за което говорите, е една много широка тема, но няма да я разискваме днес. Разбира се, че има мерекли. Има много мерекли, които да дойдат в България. Но ако дойдат във вашето село, какво ще правят? Какъв поминък има там? Има ли поминък? Има ли детска градина, на която да отидат децата им? Има ли училище, на което тези деца да отидат след като пораснат? Нали искаме да дойдат млади хора? Това са все въпроси, които ние с вас, за съжаление, не може да решим и се надява да очакваме новото правителство да вземе отношение по тези въпроси. Имам още един зрител на телефон. Ало? Ало, добър ден. Здравейте. Госпожо Манджукова, Елена Демерджиева се казвам от Разград. Искам да направя една връзка с вас, да ми дадете даже, ако трябва, личния си телефон. Имам 50 знаменца, които са купени, за да ви ги дам, но ще бъде август месец в София, да намерим да направим връзка с вас. Ами в телевизията няма никакъв проблем. В телевизията има го адреса на телевизията. Телефоните също се изписват. Обадете се след края на предаването и ще се чуем с вас. Ще се разберем. Благодаря ви.
Какво най-много ви направи, най-силно впечатление ви направи? Може би, кой? Има ли нещо, което остави най-ярък спомен? Защото когато една експедиция е, примерно, много време продължава, може би е по-трудно. А когато е така по-концентрирано, може би има нещо ярко такова, което е останало. Яркият спомен беше срещата ни с дядо Геньо. Това ми направи най-ярко впечатление, особено посрещането ни в неговия двор. Аз го изгледах с огромно удоволствие. За съжаление, обаче, имаме проблеми с съвместимостта на вашата техника и нашата техника. И с това дядо Геньо ще можем само да го гледаме, а вие ще ми разкажете за него. Моля ви, колеги, да пуснем видеото. Мен ми направи впечатление също този човек, но искам вие да ми разкажете за него. Аз в момента, ето, ние тук що дойдохме до двора на дядо Геньо и ако виждат зрителите, портата му е закичена с 2 божора. Значи той човека е чакал през целия ден, те леко са поувяхнали така, през целия ден е чакал и закичал двора с тези 2 божора в знак на някакъв празник в неговия живот. Идват българи. Защото идват българи, идват специално при него. Ще носят гайда, ще му засвират гайда, той ще чуе гласа, звука на гайдата, ще запее. Той страхотно пее този човек, макар че е на 90. Да, това ще я да попитам на колко години? 4 години. Изключителна енергия излъчва за 94 годишен. Очите му говореха на този човек. Очите му говореха, а когато пееше, те като въглени. Аз директно го гледах в очите, но просто такава енергия идваше от него. Никога не бих казала, че разговаряш с човек на 94 години. Паметта, феноменална памет. 94, това означава коя година е роден той? Аз няма да смятам в ефир, защото вече веднъж ме показаха по всички възможни телевизии. Началото на века. Началото. 16-та година, една година преди революцията е роден. 16-та година. Но значи, наистина е много енергичен. Пее, говори и жалко, че не се чува какво говори, защото той такива ще ги пуска. И така, дори младите му завидяха за темите, които отваря, за жените, за живота и въобще. Но аз мисля, че те ще продължат още да говорят Елена и Галин за него, но аз да кажа, ще отида по-нататъка, на следващия ден той беше казал, дойдоха хора и ни казаха, че сега казал, аз сега мога да умра. Чух гайда и вече мога да си отида. Това беше нещо наистина уникално с него. Ето тук той показва и на снимка на неговия род, неговото семейство. Така, тя е по тъжен повод във връзка с смъртта на мисля, че на него. Тя беше сложна историята. Аз я слушах внимателно, така не можах да разбера. Много сложна история. Да, сложна беше история. Съдбата му е сложна на този човек, както може би на много хора от Таврия и от това поколение. Те доста са препатили. Да, в живота. Той ви разказа и за много интересен разказ беше. Гледай, ти гледала ли си записите? Скоро не съм, но да, кажи за кой. Защото тук точно този разказ, където е за глада, непрекъснато минават някакви автомобили и въобще нищо не се чува. Дано аудиозаписите да са помогнали. Мен беше много... Да, нашите диктофони да се е записало по... Да, но беше много дълга история. Той разказа на практика цялата за глада. Обаче аз не разбрах за коя година глада. 22-та ли е или 46-та? Не е 46-та. 46-та? Те говорят за по-рано. За 32-та. 32-та година глада в Таврия. При тях 46-та година не е толкова актуална. Да. Така масов и силен. Там по-ранния глад. В 32-та и 3-та година. Да. Но аз по-късно на срещата не бях, защото отидах при други информатори, а Валю и Елена останаха до край пред дядо Геньо.
Но това, което мога да кажа за него, че той е един от основните информатори на нашия така вече познат Владимир Добрев, който записва много песни от него в Богдановка и от други хора. И вече е подготвил една книга, краеведска, за селото. Не само с песни, но и с описание на обичаи, на традиции. Мога ли, като стана дума за Владимир Добрев, мога ли да ви помоля някой от вас да разкаже историята за това как се е захванал той за тази краеведска дейност, защото той по образование не е историк. Защото той така сподели пред нас. Тя наистина е тъжна историята. Това, което го подтикнало към този вид дейност, да събира родовите, да събира песни, да събира обичаи, да се занимава с културата с традициите на неговото село. Историята е свързана с една жизнена трагедия в негов личен живот. Доколкото си спомням, неговия син през нощта случайно блъснал човек. Този човек почива, обаче той, доколкото си спомням, се явява на сън на Добрев. И на съня му казва така и така, че аз съм човека, който събираш и се занимаваше с изследване на родовите в Богдановка, да се поправя. Ти трябва да продължиш това, което съм започнал. И оттам нататък той се захваща и продължава тази дейност на този човек. Наистина е много така, бих казала, обвързана с някакъв мит, с някаква митология тази история на Владо Добрев, която е свързана с... И тя може би именно заради това е много задължаваща, защото наистина. Това, което успях да изгледам от вашите записи, той просто гори в това. Да. Той се разнася с някакви тетрадки, листове. Това е много интересен човек, защото такова едно нещо го е тотално преобърнало към такава дейност, защото той преди това не е имал никакво отношение към подобен род дейности. Защото обикновено краеведите са хора, които така отдавна се интересуват от историята на селището. Но този миг в живота му го е накарал и то с такъв ентусиазъм. Дори той признава, че по време на своите проучвания самите информатори са му казвали: хайде да запишем и обичаите, сега да запишем и това и онова. Значи просто цялото така село, като че ли всички, много представители в този край са ентусиазирани за такова нещо. И на практика ми изпреваря въпрос. Аз щях да попитам, хората имат ли желание да го запазят всичко това? Да. Ето и колегите могат да кажат с какво желание напосрещнаха в Богдановка, с какъв ентузиазъм децата направиха най-напред концерт в залата на училището. Срещата с дядо Геню, с Владо Добрев, с директора на училището и учителките там в първия ден от нашата среща, когато не заведоха всъщност представители на Мелитополското българско дружество, начало с Сергей Пачев. Тези хора много по-рядко виждат хора българи от България, за разлика отколкото бесарабските българи. Бесарабските българи. Тези срещи са много вълнуващи. Лично за мен, смятам, че и за моите колеги, и за нас са невероятно вълнуващи тези срещи. На около 2000 и повече от 2000 км да се срещнем с хора, които попадаме в една истинска българска среда. И не е изключително приятно. Нашите домакини в лицето на Марина, аз искам да спомена техните имена, от Богдановка и доколкото се спомням, другата жена, която не посрещна, Леля Ана, да, както там е обикновено и прието, тетя Ана, да се казва, бяха изключително така радушно настроени и от сърце им благодарим за тези дни. Сетих се нещо много важно, вече има още един зрител на телефона, нека да е последен, колеги. Ало? Ало? Здравейте, слушам. Здравейте, госпожо. Имам приятел от 32 години в Болград. Болград? Да. Изгубихме всеки видове комуникации. Добре. Аз ще му кажа името сега. Не му казвайте името. Всъщност, кажете го името, да. Сайтърли Евгений Степанович. Фамилията е малко
Не, това е доста разпространена фамилия. Там няма проблем. Ще видите след малко, ще помоля колегите да изпишат имейла на предаването. Напишете ми един имейл с всичко, което знаете за него. Аз ще го изпратя в Болград. Така ще свършим повече работа, отколкото сега просто името едва ли на някото. Евентуално на теб нещо да ти говоря, ама ти толкова не може да се познаваме всички, но ще направим всичко възможно да ви намерим. Ако успеем, разбира се. Ти спомена за училището и аз всъщност много ти благодаря за това, защото през цялото време напира въпроса: младите хора, запазили ли се това нещо? Как стоят нещата при младите хора? Възрастните е ясно. С възрастните е ясно. Те си го пазят, те си го консервирали, и езика, и обичаите, и всичко, и още повече, когато има един-двама Владо Добревци тук или там, нещата се запазват. Какво става с младите хора? Споменахте, че сте били в училището. Ние и сега бяхме в училището в края на учебната година, когато децата се подготвяха вече за последния учебен ден. Но аз преди 2 години имах пък възможност в Ореховка да бъда пък на първи учебен ден и затова малко ще смеса впечатленията от едното и от другото, но аз мисля, че по принцип отношението към училището и начина, по който приемат децата на първи учебен ден и ги изпращат, аз им завиждам, защото всичко е много по-ентусиазирано, много по-добре направено. За радост, и сега вече те са и технически много по-добре осигурени, оборудвани, да. Много по-добре оборудвани и децата проявяват, според мен, голям интерес. Може би не само към България, а въобще за връзки със света, но има. Сега, мисля, че интереса и към България е голям, не само в Таврия, и в Бесарабия, така. Има и те непрекъснато. Ние навсякъде срещахме деца, които са били, буквално имаше някои преди няколко месеца са били в България. Някои спечелили конкурс, на други друга награда дадена. Събират ги с един автобус или по друг начин идват в България. Всички, които срещнахме такива, така беше и то беше в Ботево, едно село, също посетихме училището. Там едно детенце отвънка видяхме, което току-що се беше върнало. Богдановка също. Копарани имаше също. И децата са много са щастливи, ентусиазирани са и се готват. И се готват за това. Говорят ли български? Говорят. А в Таврия? Разбира се. А в Таврия? В Богдановка, разбира се, говорят всички деца. Говорят. Това исках да чуя. Говорят. Сърцето ми това искаше да чуя. Говорят. Защото там е много, в Таврия е много по-сложно. В Таврия говорим за Богдановка. Защото, така, доколкото успяхме да разберем, в Ботево почти по-голямата част от хората говорят руски. И в училището бяхме. Разбира се, децата разбират и български, но така процесът е към русификация. Като сме тръгнали да сравняваме в Бесарабия, общо взето степента на запазване на самобитността нараства пропорционално на отдалечаването от големите, от реката, така се каже. От Измаил, отколкото по-навътре, горните села, ето Чиши, пример за това, колкото по-навътре във вътрешността, толкова по-добре е запазено. И съответно, колкото по-близо до реката, толкова повече русифицирано. В Таврия има ли някаква такава връзка, която да е забележима? Защо в едното село е по-запазено, а в другото не? Или трудно да се каже на... Трудно. Аз, може би, не е съвсем точно с реката това, което ти казваш. Мисля, че и в Измаилски район има доста запазени като традиция села. Може би не толкова, колкото във вътрешността в Болградски район и още по-нататък, където ние бяхме сега пък в Тарутински район. Наистина, всяка водна граница предполага влияние, така нататък. Не случайно казахме за Ботево, защото той е разположен на самото море.
на Азовско море, на брега. Значи също е вход. Да. Също е вход на външно влияние. Но Това е дали така това е съвсем, само... не може би Това вие може като би учени един от малко... моментите, които влияят, нали, за това, за тази, как да кажа, прекъсване на приемственост в езика. Но от друга пък страна, културните центрове също имат свое влияние върху традицията на селото. Ако селото се намира до голям културен център, административен, то градска култура, това е просто неминуемо. Неминуемо, да. И въпреки това, какво ви е усещането от това, макар и малко, аз ви пожелавам да бъде повече, да имате възможност да обиколите повече в Таврия. Какво е усещането ви? Оптимистично ли или ще се запази ли българското там? Защото географията си география, километрите си километри, както е да ги... Далеко са. Трудни са контактите. И въпреки това, ще успеем ли да ги запазим като българи? Ще успеят ли те да се запазят? Искам тук да кажа едно впечатление, което на Валю Лазаров му направи там. И той може би с няколко думи по-подробно да каже за поминъка на тези хора, как се е развил в Таврия и как се развива. Той беше убеден, че овцевъдството и обичта към овцете в Бесарабия ще бъде вековечна. Така както в Чушмелии казват, българин без сирене, те казват, справка без печат. Справка без печат. Обаче на него му направи друго впечатление в Таврия и ми се иска той да каже. Това е интересно. Първо, понеже въпросът беше за оптимизма. Да. Аз мисля, че можем да бъдем оптимисти, макар и умерени. Защото не се знае от тук нататък как се развият нещата, какво ще им предложи живота, какво ще трябва да работят тия хора, тия млади хора, които сега завършват. Но има оптимизъм до толкова, доколкото сега някакси се възражда, създават се нови дружества, създават се някакви организации в училището, има учители, ентусиасти, които мисля, че се запази. Може би не в тази форма, при която е при старите. Те си говорят в къщи на улицата на български. Как ще стане от тук нататък, аз не мога да кажа. Но ние още много слабо познаваме Таврия. Много малко време сме били, нямаме достатъчно така впечатление и достатъчно ясна представа. Но това, което каза Галин, значи в момента, в който ние пристигнахме в Таврия и дори беше на въпросната конференция, аз говорих испански, аз завърших с думите, че българите никога няма да се откажат от овцевъдството и бях убеден, съдейки по това, което виждам в бесарабските села. Но когато в Богдановка попитах, оказа се, че половината хора имат овце. Някои от тях бяха събрали овцете си на, тук както ние казваме, на мандра, нали? Сюрия, на егрек или както и да е по-различно го наричат. Бяха ги събрали, но се оказа, че не ги дуят. И ето тук е първо, че овцевъдството, вече е чудно, защото на днешно време и вълната не влиза в употреба. Кожите също са проблематични и вече аз също си мислих и считам, че ги гледат заради единия Гергьовден и такива празници, когато трябва да имаш своя агне да заколиш. Но ето най-важното нещо, това, което Галин каза, че българин без сирене не може, а те вече де-факто са се отказали от най-българското в Таврия, от сиренето. Те не правят. Но това звучи песимистично, а не умерено оптимистично. Това казах, че аз започнах с умерен и оптимизъм, обаче аз може би ще кажа нещо оптимистично. В същото село Богдановка пък отглеждат много хубав български пипер, който е чушки, който пък е известен в целия район там. Така че това звучи много оптимистично с българския пипер. Ами, това е така Да, нещо искаше Аз бързам да спомена още нещичко за това, което говорим. Сега ми се иска да представим тези две книжки, за които ние ние имаме съвсем малко време, но аз ти благодаря за това, че ме подсети. В заключението на едната от тях, Васил Митков, един българин от Бесарабия, но присъден на таврийска почва. Показвам и така, двете книги на Васил Митков. Таврия. Неговата оценка в заключението на едната от книгите не е много оптимистична.
той каза, че след 20-30 години може би ще има украинци с български происход, говорещи така повече руски или украински. Аз мисля, че това са естествени процеси, които обаче не бива толкова да наплашат. И сега има много българи в Мелитопол, например в града, които не знаят български, говорят повече на руски, но пазят своите български корени, участват в Мелитополското дружество, където ние имахме една изключително радушна среща с представители на българите в Мелитопол. Така че мисля, че така както казаха на моите колеги, успоредно с тези процеси на възраждане на етническите традиции в Украйна, изобщо в земите на най-голямата наша диаспора в бившия Съветски съюз. Това, което са запазили възрастните и това, което сега възраждат организациите като съчетание, в крайна сметка. И не само съчетание. В случая ние наблюдаваме, че хората сами се сещат, че трябва да правят нещо, което е насочено именно в тази посока, да се запазят това, което са наследили, дали спомен, дали все още жив някакъв допер с информатори, с хора, които са носители на тази култура. И показателен пример в това са събраните песни. Ето, аз съм ги донела тук, на ръка написани български песни, подредени от Мария Папазова, която е член в това дружество Балкана и която подари тези песни на нас с надеждата, че че те ще се запазят в нашия архив, в института. Аз мисля, че това огромно творчество, което се е събрал Добрев, също в крайна сметка трябва да бъде, може би, издадено. За съжаление, времето много бързо свършва. Аз принципно си мисля, че успяхме доста да кажем. Несъмнено много неща останаха недоизказани и аз се надявам да имаме и други възможности за срещи. На вас ви пожелавам успех. Подготвяйки това предаване, се сетих, че всъщност единствено етнографския институт е този, който като че ли проявява най-много интерес към темата българите по света. Може да греша, може да... Просто си да... Не, имам предвид от академичните. Но тук е мястото да кажа, че Галин днеска има рожден ден. И аз искам да ти подаря, да ти честитя рождения ден, да ти подаря това от спомен, че в този ден си гостувал на Облачеле бяло. Знам, че това е... предай му, Галина, моля те. Знам, че този барелев има значение за теб, като за всеки българин по сърце. Това беше, уважаеми зрители, предаването Облачеле бяло. Аз много благодаря на моите гости първо за това, че имате сърце да вършите това, което го вършите, защото вие го вършихте с много сърце. И вече след това за това, че го представяте на българите в България. Всички българи трябва да знаят за тези неща. Това беше, уважаеми зрители, за днешната събота. С вас ще се видим другата събота. До тогава останете с програмата на телевизия СКАТ. Я кажи ми, облачеле бяло, къде идеш, де си ме видяло, не видяли бащи мили двори и не чули майка да говори, не видяли бащи мили двори и не чули майка да говори.